И Коста хора, днес ще играем на стендов. Няма име. Yes. Абе, бе. 770 плеера. Викам, мога играча, аз кой ще правя сам като игра. Спирам за малко. Завърнах мисъл след рекламите. Ай, хора, казвам ви сега, ако ме пани най-горе на чест, сърце. Fuck you. Поне пак ми даде пари. От снимането става минута и 25 секунди. Много ясно тук. Брат, ай умре. Бацон, база, мале. You can't see me. Как ма? Ама много лаги. What the fuck? Що ти я пътвам това? Си много зле, бе. Ти, сериозно ли? За малко да ме изгони. Куп си CSGO. Се сваля Clash of Clans. Искаш да играем? Нека. Да те пукам. Хора, след малко ще минем да играем Clash of Clans. Why? Сваля хака. Няма, аз нали се опитвах. Няма хак. Ти не знаеш как. От Lucky Picture, бе. Да. О, Васи, thank you. Да, но ти не знаеш как да го направи. Знам. Ти дам на Бер. Headshot. Хора, излизаме за малко. Ай, сега спирам видеото да не гледат хака. Хака не е бил от Google. Фак. Значи е тук. Хака се сваля вече. О, yes. Айде, този хак кога е шурото? Края беше, нека да покажем хака. Това никой ютубър не може да го направи. Да си покаже хака. Open. Абе, тихо, бе!
го правя, ще снимам пак. Това ще бъде за това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, знаете лайк бутона. Трябва да го стрешите. Лайк бутона. И аз бях Shadow Warrior. И ще се видим, когато се видим. Чао!